какво се случва при закриване на общинска болница. Един пример от Полски Тръмбеш. Добро утро на кмета на Полски Тръмбеш, Георги Чакъров. Добро утро. И така, кажете вие, кога беше закрита в болницата в града и защо? Може би точният термин не е точно закрита. През февруари месец 2010 година тя прекрати дейността си. И подчертавам, това не беше с някакъв административен акт от страна на правителството, а просто защото тогава, вследствие на увеличаване изискванията по медицинските стандарти, когато Министерството на здравеопазването приложи тази реформа, вследствие на това увеличаване на изискванията, просто болницата в стария си вид не можеше да съществува. Или да го кажа по-просто, до тогава нашата болница работеше по 32 пътеки и в нея работеха 16 лекари. Вследствие на новите стандарти беше необходимо лекарите да бъдат двойно повече. Първо, естествено е, при този пазар на здравеопазването нямаше как финансово да издържи, а в същото време няма и толкова специалисти, което също е драматично в момента в системата на здравеопазването. И тук според мен е голямата грешка тогава на държавата, защото не е проблема, примерно, че няма многопрофилна болница в Полски Тръмбеш, а проблема е, че всъщност след като тя приключи дейността си, няма адекватно здравеопазване и по този начин страдат жителите на общината. Кажете сега как всъщност жителите на общината се лекуват, докъде пътуват? Хаотично, според мен. Всеки, където може да си позволи финансово от една страна, и от друга страна, където го отведе случая на неговото заболяване. Това е съвсем неподредена система и всъщност много зависи от това, доколко човек има възможност за достъп до по-сериозното здравеопазване. И какво оставя всеки сам да се спасява с превоза, който има, така ли? За съжаление е така. Така е подредена в момента системата на здравеопазването, защото лично мое мнение, аз не ангажирам никого с това, в момента имаме два вида здравеопазване в държавата. Едното е масовото здравеопазване, където многопрофилни болници, непременно търсейки пациенти, всякакви случаи се втурват да лекуват. И вече по-високото технологично здравеопазване, но където много малко хора имат достъп. И това е една много сериозна несправедливост, защото хората с по-ниски доходи по никакъв начин не могат да се докоснат до едно по-сериозно здравеопазване. Дайте някакви примери. Колко струва билета за най-близкия град с автобус? И това не е същественото. И това не е същественото, искам веднага да ви кажа, защото тук не е въпрос само за транспорта. Въпросът е, че той няма никаква гаранция, че ще бъде прият, дали ще има свободно легло и така нататък в по-сериозните болници. Тоест не е само въпросът финансов с транспорта, а невъзможността той да влезе тогава, когато има необходимост за лечение. Имате ли трагични случаи заради липсата на спешна помощ на време пристигнала? Трудно може да се каже, но във всички случаи ясно е, че по този начин подредена системата, тя не е в услуга на хората. Имам така усещането, че дълги години подред просто се защитаваха от държавата съсловни интереси, а не толкова интереса на така обикновения човек, който има нужда от здравеопазване. И все пак знаете, че много често в общинските болници не се предлага това качество, няма тази технология, няма ги специалистите, които трябва да окажат необходимата помощ. И самите пациенти търсят по-големите болници, така ли? Точно така. Здравеопазването също вече е пазар. Самото съществуване на болница не означава, че там има добро лечение. Така че аз пак го казвам още в самото начало, не е трагичното това, че няма многопрофилна болница. Между другото, България може би е на първо място с толкова многопрофилни болници. Но ако беше подредена системата тогава, когато приключиха дейността си тези болници по начин, който е абсолютно отговорен държавнически, тогава, след като се закрие даже на болница в определена община, трябваше да се каже какво става с населението, което остава там без здравеопазване, а не просто да се остави чисто административно регулиране, самоотказване, така да го кажем, на лечебните заведения, и в същото време без да се помисли за най-важния сегмент в здравеопазването, това е всъщност човека, който трябва да бъде лекуван. И ето сега нашата голяма като територия община, за съжаление обезлюдена, се обслужва само от една линейка, защото такива са стандартите в момента. И когато отдалечеността 40 км от едно население на друго място, нали си представяте какво се случва, когато линейката е примерно 40 км в следващия болен, който има необходимост. Така е. А колко жители е града?
Града е около 5000, общината е 15 000 жители с 15 населени места. Тоест, и тези 15 000 жители се обслужват само от една линейка за спешна помощ, така ли? Такъв е норматива. Под 25 000 души общини се обслужват само с един екип и една линейка. Кажете сега накратко какво стана и с сградата на болницата, която всъщност не отговори на новите изисквания и беше закрита. 5 години тя стоя, така да се каже, без да се използва. От миналата година има нещо, което се случва и което е добро. Има така инвестиционен интерес за разкриване на специализирана болница за продължително лечение и рехабилитация. Тя дори е така регистрирана в правния мир с наименованието Минерални бани Полски Тръмбеш. Минерални бани, защото имаме сондаж в града с лечебни минерални води. Като идеята е в сградата на бившата болница, там да бъде развита такава болница за специализирана болница за продължително лечение и рехабилитация. Това е един вид публично-частно партньорство, не разбира се от чист вид нормативен, но Общинския съвет със свое решение предостави под наем, подчертавам това, сградата на този инвеститор, който има идеята да развие такава болница. Той за своя сметка и за свой риск започна така необходимите ремонти, необходимото оборудване и обзавеждане, за да може да получи разрешение за лечебна дейност. Искам да подчертая, че за кратък период през миналата година тази болница бе включена в здравната карта на област Велико Търново и в момента текат процедурите по придобиване на разрешителност за лечебна дейност. Изключително полезно за мен като дейност. Първо за общината, разбира се, нов отрасъл, все пак медицинските кадри, които все още са тук, ще работят в тази болница, но и полезно за областта и за държавата, защото тази ниша, между другото, тя е изключително евтина ниша, до сега беше подценявана, до сега нямаше пътеки за продължително лечение. Пътеките за рехабилитация са сравнително ниски като цени. И действително, ако това стане държавна политика и се насочи така сериозен ресурс в тази посока, така както и в много европейски държави, всъщност ще имаме една превенция в здравеопазването и евентуално на голяма част от болните няма да се влошават и всъщност няма да отиват в скъпите пътеки в специализираните болници. Според мен това е изключително така полезно и се радвам, че беше анонсирано, че вече ще има такива пътеки за продължително лечение. Макар че още когато спираш едно на нашата болница, тогава се говореше и още тогава се говореше, но че има сега такива вече от пътеки. 1 април се надявате да бъде факт. Да, въпреки изпуснатия период. Благодаря ви. Чухме кмета на Полски Тръмбеш Георги Чакъров.